100% от гостите на един от хотелите в най-големия курортен комплекс Слънчев бряг са клиенти на фалиралия туроператор Томас Кук. В момента в него са настанени 260 чужди туристи, платили почивката си през британската компания. За момента английското правителство е единственото, което си е организирало да си прибере гостите на Томас Кук, но доколкото имаме информация за тази сутрин гостите, които изпратихме, 60 човека не са успели да ги качат на самолетите, които са пратени от Англия. Хотелът е трябвало да посреща туристи до средата на октомври. След обявения фалит обаче той ще затвори врати. Как ще ви се отрази това на вас? И на нас. Много зле финансово. Изчислени ли са вече загубите, които ще подадете? Томас Кук на нас не дължат 1,5 млн. евро. Вярвате ли, че тази сума ще бъде изплатена? От фалирала фирма някой вземал ли е пари? Представители на туристическия бранш по Южното Черноморие се опасяват, че фалитът ще се отрази пагубно на следващия летен сезон. С фалита на един такъв голям туроператор, доверието към самите туроператори от потреблението, т.е. от самите туристи, съответно ще спадне, което ще доведе до по-малък брой записвания най-вероятно, тъй като това е стрес не само за хотелиерите, това е стрес и за самите туристи. Първо минахме през руска криза, нямаме руснаци, минахме през немска криза заради Боинг и други нискотарифни компании, които фалираха. Сега минаваме явно и през английската криза. Криза ще има, категорични са хотелиерите. Те очакват подкрепа от страна на държавните институции. Държавата категорично сама не може да се справи. Трябва да работи по-тясно с бизнеса и това е работа за всички нас. Томас Кук държи 50% от полетите към летищата на Варна и Бургас. По-голямата част от чуждестранните туристи се настаняват в Слънчев бряг. По първоначални данни, задълженията на британското дружество към български партньори възлизат на 100 милиона лева. В случай, че германските, руските и скандинавските филиали на Томас Кук обявят банкрут, цифрата ще нарасне, а броят на засегнатите туристи ще достигне 80 000.